Граждани на Враца алармираха за поредното образувало се нерегламентирано сметище. Този път боклуците замърсяват Борова гора в покрайнините на града. За съжаление, от години е това нещо, замърсяването. Конкретният сигнал не е стигал до нас, но назад в годините има редица сигнали. Редовно обхождаме терена, но обикновено сигналите са постфактум и идваме след като вече е изхвърлен боклука и няма извършител. Оказва се, че теренът неведнъж е почистен от горското стопанство съвместно с природен парк Врачански Балкан. За съжаление, тези гледки са непознати, но това, което мога да кажа, че те най-често се срещат около населените места. Вътре в самата територия на парка рядко имаме такива замърсявания, най-често близост до селищата и на достъпни места, където могат да бъдат изхвърлени тези отпадъци. Това най-често го констатираме на територията на парка. Хората все още не си дават сметка, че всички тези сметища са опасни както за нас, така и за дивите животни. Тъй като изхвърлянето и на стъкла, на разни химични субстанции могат да доведат до отравяне на почва, на подземни води, но тъй като между причината и следствието има един доста дълъг отрязък от време, често пъти не си даваме сметка за това колко е опасно такива нерегламентирани сметища да се извършват, особено в горите и в близост до вододайни зони. Изключително опасно. Според хората, колкото и кампании за почистване да се организират, сякаш едни и същи почистват сметищата, а други продължават да замърсяват природата. Причините са много. Вероятно, депата за подобни отпадъци са твърде малко или регламентът за изхвърлянето в тях е твърде сложен. Много хора като нямат къде да ги изхвърлят и защото живея в комплекса и идват от половината град да хвърлят там на края на улицата, защото не е на никого според тях. И изхвърлят строителни отпадъци определено, даже дивани, футюели. Човек няма ли го отвътре? Край. По селата, например, строителни материали, няма къде да се изхвърлят. След като няма къде да отидеш да го изхвърлиш, това е начин. Аз съм ходила и просто ми се отговаря в Криводол специално. Няма такова место, където да се изхвърлят строителни отпадъци, например. Къде да го изхвърлят? В контейнерите не може. Това е за битови отпадъци. Хората къде да отидат да го изхвърлят? От тук идва. Аз кога съм при ремонт, всичко най-чисто си и движим или с кола, ако не с колата, помолим некой, плащам си му, изкарваме. Така трябва да бъдат всички хора. Ама малко са тук в България. Има некои дек са писат, че му го знаят. Тие най-много правят пак успилец. Според експерта на Природен парк Врачански Балкан, редът за предаването на отпадъци трябва да бъде лесен и достъпен. За почистването са отговорни собствениците. Тяхно задължение. В случая са физически лица и не един човек, тъй като площта на имотите е малка и са много имоти. Замърсената гора е част на собственост и глоби не могат да бъдат наложени, тъй като няма установени нарушители, каза още директорът на горското стопанство във Враца. Да знаят къде да се обадят и как да си свърлят отпадъка, но това да бъде наистина по много олекотен начин самия режим, тъй като в момента голяма част от гражданите не знаят къде трябва да се обадят, смятат, че много сложно трябва да платят, трябва да напишат молба, всичко това се оказва наистина причина за това да виждаме тези гледки. А сигнализирането до отговорните институции за подобни незаконни сметища също показва отговорно отношение към околната среда.